Добър вечер, уважаеми зрители на телевизия Алфа. Първо да честитя рождения ден на лидера на партия Атака Волен Сидеров. Аз и днес му пожелах здраве, щастие и най-вече мъдрост, за да може да взима верните решения, както го е правил в голяма част от случаите до сега. В неговата професия, специално една от професията му, политиката е една от най-трудните, най-неблагодарните, въобще изключително жестока среда, в която човек може би се нуждае и от повече спокойствие и така. Може много, мога и аз лично да кажа много неща за него, от него мога да се научат много неща. И за, не само за политика, за чисто човешките отношения. Още човек, който е врял и кипял и който много промени България със своята идеология, още с влизането на партия Атака в Народното събрание. Защото преди Атака да влезе в Народното събрание и чрез това да започнем да слушаме неговите речи от парламентарната трибуна, преди влизането на Атака в Народното събрание думата патриотизъм беше забранена. И това е факт. И който би трябвало да се признае и от тези, които не харесват Атака. Аз сигурно се признавам от тези, които харесват Атака, но това е факт. За пръв път за национализъм, патриотизъм се заговори от влизането на Атака в Народното събрание. Към днешна дата виждаме как по-големите партии, дори една столетница като БСП, започва да взима идея от Атака и да говори с езика на Атака. Виждаме как, ето, за пръв път Атака е в властта, макар и не в кой знае колко сериозна форма, но все пак може да влияе върху външнополитическите решения. Виждаме как се случва това. Едно, примерно, един отказ да се експулсират руски дипломати. Та Сидоров промени много политическата картина. Затова може би трябва да се отдали и часове предавания за това как Атака промени политическата картина, но най-вече му желая здраве, щастие и мъдрост да продължава все така. Здравето е, защото наистина, пак повтарям, тази дейност, която се взел, е отвратителна. Тя изисква изключително много нерви, да се нагледаш на страхотни гадости, да получиш страхотни удари и въпреки всичко да си кажеш, добре, аз си продължавам и си следвам моята идеология, моите цели. Много е трудно. Със сигурност дори всеки един симпатизант може да каже и по места колко е трудно да отстояваш някаква идеология. Това е най-трудното. По-лесното е да отстояваш, примерно, партийни интереси, назначения, да лавери. Това е лесното. Трудното е наистина да отстояваш идеология и това съм сигурен, че повечето хора, които са симпатизанти на Атака по места, много добре го разбират. Да видим какво казаха хора от различни партии, по какъв начин честитиха рождения ден на лидера на Атака Волен Сидеров. Защото в крайна сметка, отново се повтарям, но каквото и да казват тези партии сега, които ще видите, те са били опоненти на Атака, продължават да са през годините, защото говорим за идеологическа борба. Но каквото и да говорят, със сигурност не могат да отрекат, че Атака, че Сидеров промениха българската политика. И си мисля, че към по-добро. Защото със сигурност е по-добре да се говори за патриотизъм и национализъм, отколкото тези думи, тази идеология да отсъства от живота в парламента, в Министерски съвет и така нататък. Да чуем какво пожелаха различни политици от различни партии на лидера на Атака за днешния ден, за неговия рожден ден. Пожелавам му да бъде здрав, да бъде с неговото прекрасно семейство и с малкия, който вече стана голям. Защото той се чувства най-голям в семейството, защото и мама, и тати го обгрижват с най-много внимание. В личен план само успехи. Защото няма по-голямо щастие да имаш хубаво семейство,
да имаш прекрасно дете или деца и да се грижи за тях. И разбира се, надявам се, че парламентарната група днес няма да го тормози по някакви поводи, защото все пак днес трябва да му дадем възможност действително да бъде с най-близките си хора и да се отдаде на тази човечност, която трябва да притежава всеки един политик. Лидерът на Атака Волен Сидеров стана на 62 години. Какво ще му пожелаете? Най-вече да е жив и здрав. Пожелавам му много успехи в политическата работа, в творческата дейност, в личен план. Щастие и успех и много късмет, разбира се. Живи и здрави. Хубав да е празник. Искам да му честитя да бъде много здрав и да продължи със същия жар в душата и в сърцето да отстоява българските национални интереси. И между другото, нали, Зодия Овен сега още, и аз съм Овен, дано ние сме, овните по принцип сме идеалисти, така че пожелавам и това. Този идеализъм е нужен в политиката. Стига вече само хладнокръвни прагматици и циници са влизали в управление или в парламент. Крайно време е идеалистите да нараснат. И още по-хубаво, че той сега е в разцвета на своята политически и житейски път, тъй че мисля, че има какво да допринесе много за напред. Да е жив и здрав и да води мъдро коалицията. Волен Сидеров, честит рожден ден, да си жив и здрав. Мисля, че това е достатъчно. Ти го видя. Така че, сега след това, че си лично дат. Макар, че не излиза телефон на вашия лидер, но вече го честих. Да е жив и здрав. Добре, благодаря. Пожелавам да е жив и здрав, все така енергичен. Разбира се, на рожден ден на човека трябва да се пожелава здраве, щастие и възход. Днес лидерът на Атака Волен Сидеров има рожден ден, става на 62 години. Ще му пожелаете ли нещо? Да е жив и здрав. Господин Сидеров е колега. Мой, с който сме работили заедно в бидността му на журналисти, моите, така че всичко най-хубаво желая. Днес лидерът на Атака Волен Сидеров стана на 62 години. Какво ще му пожелаете? Да е жив и здрав. Да отстоява позициите, които има и да се виждаме дълго с него. Дълго време, защото хора с позиция имат място в българския парламент и е нормално нашето фрагментирано общество да има своите представители. За всеки човек, който има рожден ден, да е жив и здрав, дълголетие, семейно щастие. Сега, уважаеми зрители, отварям телефонните линии за кратко по темата ударите в Сирия и двойните стандарти на Запада. Вчера ви показах мнението на БСП и ДПС. Днес малко по-късно ще ви покажа мнението на Обединени патриоти, на ГЕРБ и на Воля. Тоест, постарах се да обхвана всичките партии. Какво мисля за това, че в Сирия Съединените щати бомбардираха без резолюция на ООН и това стана без последствия. И това се случи тази година. Миналото година беше същото. Да чуем първия зрител. Добър вечер. Ало? Заповядайте, добър вечер. Можете да говорим? Да. Рожден ден на вашия лидер. Ало? Да, чуваме се. Благодаря ви. Предполагам, че той ще чуе. От все сърце му желая много здраве и нека ангелите да го пазят и нека ангелите да го подкрепят във всички негови начинания. А относно ударите в Сирия, двойните стандарти и малките деца видяха кой за какво се бори. И че такива ненормални хора могат да запалят световна война и ние майките да бъдем с черни завратки. Не им прави чест на големите. Так беше. Западните ценности. Кво значи ценности да бомбардираш един народ, който го разрушихте до основи? Нямам думи за западните ценности. Разбрави. Гледайте християнството, българи. Заедно напред. Атака направи пътя. Благодаря ви за това обаждане. Да чуем и други зрители по тази тема. Ние утре ще продължим. Приготвил съм и гост за студиото и разбира се, ще очаквам и вашето мнение, защото ще ви покажа и тази вечер и останалите партии в Народното събрание какво мислят за тези удари в Сирия и в следващите дни пък очаквам вашето мнение. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Само по-бързичко и звука на телевизора. Да, спирам го веднага. Ало?
Да. Искам да честите и аз рождения ден на Волен, да му пожелая всичко най-хубаво, защото здравето всички му го пожелах. Що се отнася за измамите, то се е видяло, че няма да престанат, но ние не трябва да се хващаме за тези номера, които ни ги пробутват. И затова трябва да се сплотяваме все повече и все повече. Ние виждаме, че цяла Европа се консолидира срещу тези идиотщини, дето се правят в Сирия. Искам да ви помоля, имам специален подарък за Воле Сидорова във връзка с рождения му ден, един портрет на Христо Ботев от художника Ангел Тилов. Вижте как мога да му го предам и кога. Не знам откъде се обаждате, има възможност. Ми можете просто да дойдете до телевизията, както го правят много хора постоянно всеки ден, и да го донесете на площад Славейки. Да, благодаря ви. Пробвах няколко етаж. Пъти, но ще го донеса. Окей. Няма проблем, просто идвате и постоянно идват хора тук, така че просто го донесете. Ясно. Добре, благодаря. Добре, и аз ви благодаря. Да чуем и други зрители. Темата да чуем. Да, следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Вижте какво. Много добре предавате за политиките на Съединените щати, но нека си концентрирате се само върху Сирия. Всяка една война, която Съединените щати са за, е почнала с лъжа. Тази война срещу Испания, с която тя взе Куба и Филипините, започва с потрапенето на един техен боен кораб в пристанището на Хавана. Изкараха всички бели моряци на брега в отпуск и оставиха негрите на дежурство в кораба и го потопиха, като обвиниха кубинци и испанците за това нещо. И започна тази война, в която те спечелиха Куба и Филипините и остров Гуам. Така, и не само това, ами в Тонкинския залив лъжата с кораба от виетнамците, атакуван от виетнамски катери. Въобще цялата им история е низ от престъпления. Когато светът се отказва от робството, те го въвеждат в Тексас, плантациите за памук. Първи фърлят атомни, единствени до сега атомни бомби на цивилно население. А политиката на апартеид, куклоскрон и така нататък. Те неща трябва да се казват, за да се подсещат хората. Иначе хората знаят, че те са лоши, но не се сещат. А вие сте за това, да ги подсещате. Вижте, без да внушаваме, не е въпроса кои са лоши, кои добри. Без да се връщаме чак толкова назад, показах в това предаване как се действаха в Ирак и в Либия. Лошия си е лош. Не може да го наречеме добър. И назад, като се връщаме, виждате, тези неща не стават от днеска за утре. Това е политика, която се дължи на тяхната система. Тяхната система е грабителска система. Те по друг начин не могат да действат. Благодаря. Добре, благодаря ви аз за това обаждане. Да чуем още един зрител, след което ви оставям с мнението на Николай Александров от Атака, Обединени патриоти, Тома Биков от ГЕРБ и Веселин Марешки от Воля, които говорят по темата ударите в Сирия и двойните стандарти на Запада. Да чуем следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се от София. Искам да честите рождения ден на господин Сидеров и да му пожелая лично здраве, семейно щастие и много още успехи. И му благодаря всички за пенсиите, които той повиши на цяла България. Естествено, той господин Борисов разписа, но той го отстоя. Така че само успехи му пожелавам и за напред. А искам и друго да кажа, че аз съм роден на същата дата, имам рождение днес. Честит рожден ден. Благодаря. И вие сте живи и здрава.
Благодаря и весело изкарване на вас на празника. Добре, уважаеми зрители, утре ще продължим темата и с вас, но както показах вчера, мнението на БСП и на ДПС върху темата ударите в Сирия, двойните стандарти на Запада, днес продължавам по същата тема, но с мнението на Обединени патриоти, специална атака Николай Александров, мнението на Тома Биков от ГЕРБ и Веселин Марешки от Воля. Останете с програмата на телевизия Алфа. Утре продължаваме темата. Имаше Конститутивен съвет по национална сигурност при президента, но той вече много се проточи, така че няма как да го обхване като тема. Утре ще разгледаме какво се е взел там като решение. И така, останете с програмата на телевизия Алфа. От мен от името на Целик и ви желая приятел вечер. Защо се получава този двоен стандарт? Специално в Сирия никой не обърна внимание, нито сред европейските държави, нито в България, че в крайна сметка е нарушен устава на ООН. Значи в Сирия нямаме резолюция на ООН, която да казва, че трябва да се удари, но това не пречи никой назад във времето на американците и на техните партньори в голяма степен, Великобритания, нали, Франция, това са основните им партньори, не им е пречил. Също беше в Либия, когато французите пращаха Шарл Дьо Гол и самолетоносача да нанаси удари и така нататък. Но също беше и в Ирак. Казвам Ирак не случайно, защото Ирак е този сценарий, който се разигра там за химически оръжия, както имало много големи химически оръжия. Тогава си спомням, мисля, че секретар, който е министър на отбраната на щатите, развяваше едни снимки, каже, ето вижте какво правят, те имат химически оръжия, те троват опонентите си. Влезнаха, изораха цялата държава, направи се, нали, пусти на буря, всякакви бури там, избиха сумати народ и накрая се оказа, че химически оръжия няма. Добре, това не обезмисли ли ООН като организация? След като, примерно, щатите, Франция през годините и Великобритания показват, че не се интересуват от мнението на ООН, не се нуждаят от резолюции, спореден път го правят. Това показва, че такива активни мероприятия, такива сценарии, които най-вероятно са забъркани в централите на различни специални служби, като ЦРУ, като МИ-6, тези сценарии се реализират и те са направени с една много проста цел, действително да детронират бюрото за сигурност на ООН, което трябва да заседа, където вътре влиза и Русия, и Китай влиза съответно в него. И по този начин, заобикаляйки го него, под претекста, нали, за химически оръжия, която има конвенция за елиминиране на химическите оръжия и неизползване на химически оръжия върху мирни граждани, под тази доктрина те елиминират ООН, минават и нанасят удари. И след това казват, ние нашите удари са правдиви, защото виждате ли, ние защитаваме мирните граждани. Това вече, аз пак казвам, тази попара сме сърбали веднъж. Ние сърбахме в Ирак и ако някой си спомня назад във времето, върне лентата до 2002, 2003, 2005 година, назад, преди 13 години, и разгледа абсолютно всичко, което се случваше в Ирак, ще види, че много мирни хора, включително и военни, и цял един режим, нали, бил диктатор и така нататък, са окей, ние не правим това. Но той беше свален, умряха мирни хора, невинни хора, защото имаше химическо оръжие, което на края на войната се оказа, че няма. А в Сирия? Възможно ли се окаже също, че няма, че няма химическо оръжие? Абсолютно е възможно. Опита ни от Ирак говори следното, че там се завладяха петролните полета и това беше целта, да се овладеят петролните залежи, които да помогнат в бъдеще на икономиките на много участници в този конфликт. В Сирия, доколкото на мен ми е известно, поне според мен, там се прави поради също наличие на енергоисточници, това са газ най-вече, става въпрос за Сирия, и поради тази причина продължава конфликт. Другата много важна причина е опорната точка за горещия конфликт. Горещия картоф, въоръжен конфликт, т.е. нещо, което използват оръжените компании, използват правителствата, за да могат те първо да оръжените компании от една страна да правят пари, а отделно правителствата се противопоставят с определени държави на друга, примерно щатите, Русия, с цел да могат да сплотяват обществото си, народа си и електората си. Този горещ конфликт имаше измерение преди години, когато той беше отново в Сирия, с фокус върху Сирия. Тогава след това той се измести на Корейския полуостров. Сега обаче, понеже Южна Корея и Северна Корея имат много добри взаимоотношения, той трябва да се върне отново някъде и се връща в нова изходна точка. Това е отново Сирия. И Сирия отново сядаме на масата на преговорите с положение по-тежко, отколкото преди години. Ако забележите даже как се развива този процес, какъв е живот, какъв е неговия генезис, ще видите, че
при 5 години гражданска война, казвам, в Сирия, имаме след това намеса, която ескалира напрежението и контранамеса от страна на Русия. При контранамеса от страна на Русия имаме сваляне на напрежението от страна на щатите на наречения Запад, сваляне на напрежението от страна на НАТО, на страни членки на НАТО, включително има изтегляне на контингенти на Германия, както и да е, но това вече по-широк анализ, и вече прехвърлянето на конфликта някъде друга. И сега изведнъж той се връща. Защо? Защо ще го направиш това нещо? Кой разумен човек, питам аз, би направил, примерно, би използвал химическо оръжие при положение, че знае, че използването на химическо оръжие върху мирни граждани ще върне конфликт и то с още по-голяма сила? Няма много логика. Няма никаква логика. Няма и доказателство, че се е случило. Напротив, има в логически, няма... логически аспект ни говори, че пак може да бъде постановка. Да, това, смисъл, това няма доказателство, че е имало химическа атака. Да, сега те първо влезнаха експертите, където трябва да анализират, да видят и въпросът е до каква степен, нали, експертите ще бъдат независими. Нали? Това те трябва да устоят на това действително да кажат истината, да излезе да кажат истината. Както в момента с свалянето на малайзийския самолет над Украина, когато беше обвинявана Русия, че тя го е свалила и се оказа, че не е така. Сега, ако влязат експерти и се окаже, че няма химическа атака, кой ще плати разрушенията? Не, те разрушенията бяха направени с удивителна хирургическа точност, поне според мен. Разрушенията най-вероятно никой няма ги плати. Но поставям много сериозно въпроса за противопоставянето и новата студена война. Тази разделителна линия, която в момента минава, която ние се явяваме част от нея. Нека не забравяме, че министърът на отбраната в миналия мандат на миналия президент на Барак Обама казваше, че България се намира на фронтовата линия тогава. В момента България отново е на фронтовата линия, па тя е поставена на тази фронтова линия не защото ние го искаме, а поради проста причина, че в геополитически план в световен мащаб се разиграва сценарий между две суперсили. Едната, която натиска и другата, която трябва да даде от някакъв отпор или ответен удар. Ние това нещо ще го гледаме и в бъдеще. Аз искрено се надявам този горещ конфликт да не прерасне в нещо повече, в активна война, в активни действия, защото това би било лошо за нас. Трябва да обърнем внимание на това, аз почти не обърнах, но имаше и такива анализатори, които казаха, че този прецизен удар в Сирия, който се случи, даже съзнанието на Русия, съгласие, всичко се е случило. Това е също част от хипотезата. Не? Значи ние можем да анализираме тази хипотеза, защото забележете, има над 120 изстреляни ракети от американска гледна точка по сирийските обекти. От тези изстреляни ракети под 10% са свалени от съответните възпиращи сили. Това означава, че ако в тях са участвали по-голям комплекс като C-300, C-400, които трябва да прихващат именно такива обекти във въздушното пространство, най-вероятно техният брой ще трябва да бъде далеч по-голям. Но в конкретния случай най-вероятно единствените участници са били ПВО-то на сирийската армия. А защо в предишни години американците не бяха толкова прецизни в ударите си? В държавите, които изброихме в началото на разговора, Ирак, Либия? Това е много голям въпрос, защото аз Югославия, там също падаха върху църкви бомби. Че бомбите и те наречените умни оръжия, тези ракети, които се изстрелват, нали, по сателитна линия, насочени с лазери и така нататък, не оцелваха на 100% обектите си, даже даваха много големи отклонения. Това е много такъв въпрос за мен, защото в момента действително имат прецизност, невероятна прецизност има. Това за мен води до няколко хипотези, които действително са в сферата до някаква степен, в сферата на спекулациите, ако щете, в сферата на конспирацията най-вече, а именно, че оръжения бизнес като такъв е използвал тези удари в миналото, за да може да изхвърли старото оръжие. Или американците да изхвърлят старото си оръжие и да си купат ново такова. Това е естествено част от американското военно лоби, което тази машина е много сериозна, тя работи, когато армията с бюджет от 500 милиарда долара, нали, започне да си пазарува. Разбирате, че цялата економика отдолу има много по-голям подем, много голямо завъртане на колелото, образно казвам. Докато тук бяха използвани последния писък на модата, нали, последните оръжия, които донесоха такива удари, няма кривване на страни. Елиминирането на обекта, даже от сателитните снимки, които аз гледах, няма кратер в страни. Това е посредата, директно посредата са попаденията, което означава, че тук не са използвани такива оръжия или оръжия, които са дали големи отклонения. А използваните оръжия в миналото и тези, които са използвани сега, са едни и същи. Това означава, че някой умишлено в миналото е използвал оръжия, които не са били годни, не са били съхранявани както трябва или са били увредени
Отървал се от стара стока, един вид. Отървал се от стара стока. Докато тук не беше така, защото те знаеха, че ако кривнат настрани, ударат някъде, където не трябва. Да, от другата страна ще енервират една друга суперсила в лицето на Русия, която може да се противопостави. Защото тук вече говорим за реално противопоставяне. Ако до сега си вярвал и си смятал, че няма кой да те досегне, че ти си недосегаем, че няма кой да ти отговори, тук вече не е така. Добре. Тук играта е друга. Ами да се върнем отново на двойния стандарт. След като щатите могат да прекрачват международните норми, утре могат да го направят и Китай, могат да го направят и руснаците. Примерно руснаците срещу Украина, Китай срещу, не знам, Япония. След като един дава пример, че законите не важат, това не може ли да стане като епидемия? Ми, аз искрено се надявам да не стане като епидемия, защото това означава, че детронираме ООН, ООН се обезмисля и съвета за сигурност на ООН практически няма да има никакъв смисъл. Той сега май се обезмислен от някакъв от държавите. Сега е намерен начин да се заобиколи. Ако тези хора са разумни, достатъчно разумни, защото те определено са разумни, те ще седнат и ще направят така новите правила на съвета за сигурност, ще те да не могат да бъдат заобиколени. Защото в утре, действително в други ден, може да някой друг да реши, че трябва да направи някакво заобикаляне на нормите на съвета на сигурност и може да си нанесе такива поражения и после каже, аз не бях, бе. Аз имах такава информация, на базата на първичната информация направих това. Добре, и в тази връзка нашите крайни евроатлантици, дори в България, вече имат ли легитимното право да говорят за Крим и за международни норми и правила, които са нарушени, при положение, че сега мълчат усилено за Сирия? Естествено, че ще мълчат, защото се гузни. Няма някакво да кажа. За Крим той се провежда по действащата конституция към онзи момент в Украина. Има проведен референдум според действащото законодателство. Така е, но тук всички големите партии, ГЕРБ и БСП, скочиха веднага, казаха нарушение на международните правила. Международното право казва, че ти във всяка един важен момент от развитието на обществото ти, на политиката на държавата, ти може да правиш обществени допитвания. След като конституцията на Украина ти е позволила в онзи момент да направиш такива действия и действащи закони са ти позволили да правиш такива действия, ти постфакто мога ги наричаш както си щеш, но този закон, когато е действал, в момента в който е действал и ти си направил това нещо, ти си се ръководил от него. Това е принцип в международното. Сирия вече ще е коза в ръцете на Русия и когато се говори за Крим. Вече ще имат... Сирия ще е коз не само в ръцете на Сирия, на Русия, нали, Сирия ще бъде коз в много ръце. Нека да не забравяме, че там има турската държава е там. Много малко хора говорят за това, което се случва и за това, че Турция навлезна в Сирия, но ние трябва да го говорим. Също да незаконно. Да, също без резолюция на съвета на сигурност на закон. А от тук насетне ние трябва много внимателно да подхождаме с това към това, което се случва на нашата граница реално, защото на нас ни дели една Турция, която Турция е във война. Турция реално е влезнала в Сирия. Следователно, ние сме на границата на войната. От тук насетне, каквото и да говорим, каквото ще да анализираме, ние трябва да го анализираме, нали, с това, тази презумпция, с това на ум. Става въпрос за ударите в Сирия, които не бяха съгласувани с ООН. И от това не последва нищо. Като ответна реакция от международната общност да се скара на щатите Великобритания, Франция. Има ли някакви двойни стандарти? Първо, не за пръв път ООН е в позиция да по някакъв начин да бъде пренебрегван от една или друга държава. Истината е, че ООН е организация, която би могла да участва в да играе ролята на терен за преговори по-скоро, най-вече между страните членки на съвета за сигурност, плюс други държави, в които има конфликти. Не винаги този терен е мястото, на което се случват преговорите. Сега, ако говорим, обезмисля малко ролята на ООН. В определени моменти се обезмисля. Но това не е световно правителство, в крайна сметка. Той е една организация, в която всеки членува. Виждате, че има на тези съвети за сигурност на ООН, особено в последните години, много рядко се получава консенсус, а там би трябвало да има в крайна сметка някакъв консенсус, за да се стигне до добър изход. Последните години доста се напрегна ситуация. Ами в Сирия виждате, че там интересите са
първо, изключително много. Второ, крайно несъвместимо. И тя заради това и този конфликт не само, че не се разрешава, а вече доста дълго време продължава, но и той става все по-сложен. Там се намесват, защото последствията от една или друга развръзка ще бъдат последствия за целия регион, включително и регионални сили, като Турция, например, която е граничи пряко с Сирия. Това тя... питам, аз очаках, между другото, това да е основната тема в Народното събрание тази седмица, но се оказа, че не. Сирия. Пак продължаваме с битовите скандали. Сега, доколко Народното събрание би могло да участва в решението на сирийския казус, за мен е малко... За българската позиция. А българската позиция за мен е умерена. Тя е адекватна. България ясно съзнава силите и възможностите си. Ние не можем, ние каквато и позиция да заемем, според мен тя няма да бъде решаваща за този конфликт. Не се ли компрометираха западните страни, защото може да сравним реакцията за Крим и реакцията им сега за ударите на щатите в Сирия? Това са различни казуси, по принцип. И Крим е друг казус. Двата казуса се говори за... Да, и в двата казуса се говори в Запада за нарушаване на международните правила. Но в единия Русия е наказана с санкции, в другия... В Сирия те първа се води дебата за това каква ще бъде географската карта на Сирия. Защото се постави такъв въпрос. Например, от Кюрск, част от кюрдското население. Това притеснява Турция от една страна. От друга страна, кюрдите традиционно пък взаимодействат с Русия. По време на войната с ИДИЛ те взаимодействат и с Съединените щати. Виждате, че в определени моменти Съединените щати и Русия имат общ интерес в Сирия. В определени моменти Турция и Русия имат общ интерес. В определени моменти щатите и Турция имат общ интерес. Отделно, вътре в самата Сирия има най-различни групировки, ако щете, етнически общности, религиозни общности различни, които се бият. Затова е толкова сложен конфликт. На всичкото отгоре върху това нещо съществува и вече напрежението между Русия и Съединените щати. Тези бомбардировки... Позицията на Европа, защото тя е нюансирана. Едно е позицията на Англия, особено след Брекзит. Друга е позицията на Германия. Да, те са в част от едно семейство. От Европа имаме само Франция, но в този конфликт. Но има нюанси в различните позиции. И виждате, че няма, поне в Европа, с изключение на Франция, няма държава, която да е заела някаква много ясна позиция. Която да каже, ние сме за този, нали, за Асад или против Асад, или всички казват, ние сме за мирно решение на конфликта, трайно разрешаване. Вие ясно описахте сложните отношения, взаимовръзки и интереси там. И в крайна сметка те бомбардировки могат ли да решат проблема или по-скоро го задълбочават? Самите Съединени щати, Англия и Франция казаха, че те не са имали за цел да свалят режима или пък, че тези удари са по-скоро някакъв знак. Те бяха и такъв, защото там нямаше жертви, нямаше някакво кръвопролитие. Сега, не изглежда Тръмп смешен след постовете в Твитър, че... Имаше това най-различни такива комуникации. Тук по-скоро трябва да видим какъв е не български национален интерес, защото ние нямаме интерес от война, а какви са опасностите и рисковете пред България. Защото Сирия е доста близо до нас. Една държава ни дели от Сирия. Да не говорим, че това една ескалация на напрежението би могла да породи повторна бежанска криза, която след себе си да донесе и нова мигрантска криза, защото едно е бежанската вълна, друго е мигрантската вълна. Но виждате, че покрай бежанска вълна после се дигат и от други страни и да се върнем в едно изходно положение. Второ, Турция е доста важен фактор в този въпрос, особено и за нас в този смисъл, защото ако имаме една трайна
една война между Турция и кюрдите, каквато в интерес на истината почти върви. Но ако този конфликт също ескалира, Турция бъде дестабилизирана. Виждате, че сега ще имат избори в Турция. Имаше там опит за преврат и така нататък. Но една дестабилизация на Турция като държава веднага ще рефлектира в нас. Защото там има 4-5 милиона бежанци, имигранти. Спорна е бройката. Май се спекулира с бройката от страна на Ердоган, за да взима пари от Европа. 2 милиона да са. Плюс обаче едно напрежение в Турция, една дестабилизация, един конфликт вътре в самата Турция, защото отношенията в Турция са доста изострени, вътрешно-политическите отношения. Турция има традиция в това да нейния политически живот да бъде доста, да търпи резки промени. Ако се случи, не дай си Боже, конфликт вътре в самата Сирия, в самата Турция, то може да породи вълна мигрантска и от самата Турция. Ще се пак се една държава 70 милиона. Най-различни такива опасности, аз само разсъждавам върху тях, се надявам да не се случат. Да, сега започнах и аз затова очаквах това да е основна тема в Народното събрание тази седмица, но не се... Аз не мисля, че в Народното събрание е мястото, в което трябва да се дискутира това. Значи това са въпроси, които трябва да се дискутират на по-тихи места, да се мисли върху тях. Те не са... Разбира се, че Народното събрание, не дай си Боже, ако имаме тежка ситуация, то ще бъде това, което ще даде определени мандати в една или друга посока. Но предварителната подготовка, когато говорим за хипотези, тя трябва да се говори в по-тесен кръг. Имаме, ако трябва да говорим за политически орган, това е Консултативен съвет за национална сигурност при президент, който днес се свиква, между другото, и по тези въпроси. Така че това е едно от местата, където могат лидерите на партиите да седнат, да постигнат единна позиция. За нас, може би, едно от важните фактори, за да имаме една разумна позиция по въпроса, е първо тя да бъде единна. Да нямаме някакви много диаметрално противоположни позиции. Това, разбира се, би направила една позиция по-обла, но аз не мисля, че България, пак казвам, трябва да има някаква много ярка позиция в този момент. Просто защото няма да помогнем с това. Тема, която разглежда в моето предаване, само вашата позиция за сега не съм чул, за ударите в Сирия, в които се случиха, въпреки че нямаше санкция на ООН. Какво мислите за това нещо? Не считаме, че е абсолютно неправилно. Безпрецедентна атака срещу суверенна държава, суверен народ и нали, за това се борихме за демокрация и Европа да дава пример за демокрация. Ние се връщаме в Дивия Запад, зъб за зъб, око за око, при недоказани както в случая с Крепал, при недоказане действия на правителството да бъде атакувана държавата. Това според мен е абсолютно безпрецедентно и няма как да го коментираме. Двойни стандарти от страна на Запада, защото за Крим дигнаха огромен шум, въпреки че там имаше референдум и така нататък, докато сега мълчание. Точно това казвам. Има двойни стандарти, ни отдавна го казваме. Тук имаме абсолютно съвпадение с позицията и на други формации, че Запада, някои страни изнасят демокрация, после страдат всички останали. Ние сме потърпевши от такива безмислени, безскрупулни действия на определени държави спрямо други държави и други правителства.